Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Ясно. Секс бурен, стрес нулев, бите шумен, режима бурен, как се чувствам, Идеал Петров, Идеал Петров, Идеал Петров, Идеал Петров. Секс бурен. Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Кой? А сега обратно. Кой? Кой? Аз кой? Идеал Петров. Пожелавам ти приятен бит. Успех. Дайте за напад. Стоп. Подари преди. Чакай. Играла ли си мъж? Мъж играла ли си до сега? Винаги мъже играе. Обичам Ето мъже. това е, което не знаех. Влизай в асансьора на добър час. Дами и господа, изпращаме послушната Майя, за да я посрещаме на сцената като непослушния Криско. Криско. Идеал Петров. Дами и господа, ръцете горе, за да аплодираме братока Криско и неговата Идеал Петров. Кой? Даме. Вено 1-4, baby. Dexter on the beat. Идеал Петрович. Криско, baby. Директно там на стенето. Бурен. Стрес, бурен. Бите шумен. Държи ме буден. Как се чувствам? Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Секс, бурен. Стрес, бурен. Бите шумен. Държи ме буден. Как се чувствам? Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Кучо, поглед ми се мърда. Тавана ще пропадне. Гаджето превърна. Зимата по шопски. Лятото сме морски. Попанът бутона, шампиона на народа бе. Гаджето ми барби. Чади като марли. Само иска парти. Автори подвадни. Всичко да похарчи. До последно танци. Соките потарти. Дай ги. И симуланти. Носи тя почанки. Вика дай бутилка. Имаме ли билка? Саша ма побърка. Виша мале. Само да ми падне. Сексо как припадне. Хей, секс бурен. Стрес мулен. Пита шумен. Върти ме буден. Да се чувствам Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Секс бурен. Стрес мулен. Пита шумен. Държи ме буден. Как се чувствам Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. Кой? Идеал Петров. С мене хаймани, подозрителни, само наши, крайно наги, чак да раши, слагам чаши, прави, само гаши, лъже, пази, от мене тази, да ми кажат, да ми парят, да посягат, да ми лягат, искам ги на кучина, много превъзбудени, токари, кукари, много щупени, как да ги филева, мами и възхева, беледва афера, хартиен фера, купено пантера, чамове афера, не, мога се събера, да се набера, в Панамера, пригода мачунка, много секси шумка, чекот маза пушка, тиша мале, само да ми падне, секс да ми падне, секс бурен, стрес бурен, пита шумен, държи ма буден, как се чувствам Идеал Петров, кой? Идеал Петров, кой? Идеал Петров, кой? Идеал Петров, секс бурен, стрес бурен, пита шумен, държи ма буден, как се чувствам Идеал Петров, кой? Идеал Петров, кой? Идеал Петров, кой? Идеал Петров, Криско бе. Криско, дами и господа, Криско! Криско, дами и господа, Криско, дай 5. Криско, дай ми 10. Минимум, максимум. Дай, стават общо 15. Значи, Виждам, приличаме на строители с тебе, не се. за тебе си говори много Ние мисля, че имаме строителна площадка тук отзад. Дама на бригадири. А? Виждам в публиката и Криско, дами и господа, Аз вас е не известни. Между другото, Чувам, че е доволен, нали Крис? Доволен си.
Тимо няма глава, нямаш микрофон. Кажи така. Как така? Доволен е. Между другото, така, много така. благодаря на Криско, защото това са неговите очила. Окей, за това сте получили нещата. Това са неговите обувки. Не, това не е така. Иска да се още нещо в Господари на ефира. Тази вечер след нас гледайте специално интервю с Криско, в което той ще защити свое парче. Майче, браво! Супер беше, яко. Гласувайте за Мая, като Криско на номер 17406 за всички мобилни оператори. И сега, понеже Криско и тук иска да използвам повода, това ли е твоята музика? Виж какво, никога не е късно човек да придобие култура. Каквото и да е. Поне брада, Така че... култура е. Да чуем мнението на журито, Нека. Майки. Аз тая вечер не мога да говоря. Аз Кое? не знам какво да говоря. Кое? Не знам, искам Юлян да говори. Не мога да говоря. Всички пеят и играят страшно на тази сцена. Не мога. Какво да кажа? Вие сте като два строители на абитуренски бал. Добре, бе. Давай по същество. По същество. Майя страхотна. Браво на Майя. Трудна задача, но се справи прекрасно. Искам да кажа между другото, че Идеал Петров не е преди да е заглавие на парче на Криско, е български актьор, което трябва да се знае. И още нещо, тук докато бяха почивките, около Криско имаше огромна опашка от деца за автографи. Децата бяха между 6 и 10 годишна възраст. Ама ти кажа защо, защото ти мислиш, че той е Мая Бежанска. Така че е хубаво, като правят текстовете, парчетата, все пак да имат едно на ум, кой предимно ги слуша. Добре. Това. Майя, това беше най-добрата трансформация изобщо и от първия сезон. Жестока, просто отлична. Благодаря на уважаемото жури за изчерпателните оценки. Аплодирайте още веднъж. Майя! Криско е водиланчето, прето, настоявай се до другите. Там са верите, ти ги виждаш. На миналия спектакъл, скъпи приятели, Майя каза, че може да изпее Лили Иванова. Дори да го закатя с ветрове. Няма да пее пълнота, да не се излага пред хората. Крайна сметка обаче, Лили се пада на къци. Уважаеми господа, Къци репетира цяла седмица. Беше и на гола маска. Не се шегува. И се готви да ви развие като Лили Иванова. Съвсем строго казвам. Не забравяйте, че ще ни гостува великата Уитни Хюстън, но ще го видим